Днес ще ви споделя книга, която имаше огромно влияние върху моя ментор Джон Джойс. Мой първи ментор извън семейството ми, който наистина повярва в мене. Той беше партньор на баща ми, беше моята горна линия. Включихме се по едно и също време в един и същи ден, заедно с моя баща в мрежовия маркетинг. Той имаше трудно време с негативно говорене на себе си. Това, което казваше сам на себе си, беше негативно. Той постоянно говореше негативно за себе си и тази книга наистина му помогна. Тя помогна много и на мене, защото е много важно какво говорите на себе си. Питаш се, можеш ли да говориш на себе си и слушаш ли се? Да. Твой език, когато говориш за себе си, има огромно влияние върху теб самия. Какво ти говориш сам на себе си? Книгата се казва "Какво да кажеш, когато говориш на себе си" от Шад Хелмстър. Шад Хелмстетър, PhD. Какво да кажеш, когато говориш на себе си? Нека ви разходя и съдържанието и да ви я продам. Глава 1. Търсейки по-добър път. Глава 2. Отговорите. Глава 3. Какво работи и какво не. После нови открития. Чуйте това. Ние се учим да вярваме. Говори за стената, за преминаването й, последователност на самоуправлението и после стигаме до 5 нива на самоговорене. Проблема с позитивното мислене, ако сте само позитивно мислещи, а не позитивно говорещи, позитивното говорене може да промени вашето мислене. Мита на мотивацията. Това не е хипноза, не е подсъзнателно, много практично е. Ако не, просто няма да работи. Новите техники. От каквото и да се нуждаете или позиция в живота. Променяйте навиците си, променяйте отношението си. Решавайте проблеми, постигайте цели. Създавайте вътрешна мотивация. Ситуационен саморазговор. Започнете, направете свой собствен саморазговор, да се променя или да не се променя. И аз мисля, че това по някакъв начин говори за всичко, което правим тук. Да се променя или да не се променя. Това е въпросът. Да говоря конструктивно на себе си или деструктивно. Ти си невероятно силен за себе си. Аз имах проблеми с това. Понякога си мислиш, че си смирен, когато се подценяваш. Аз не съм голяма работа, аз не съм на никой наградата. Опитвате се да сте смирени, но ако не внимавате, това самоиронично говорене за себе си може да се превърне в реалност. Вие програмирате по този начин ума си. Вие започвате да говорите на хората: аз съм тромав, аз съм тромав, аз съм тромав, или аз съм винаги закъснял, винаги закъснявам, закъснял съм. Съжалявам, аз винаги закъснявам, и това ще се превърне във вашата реалност. Ти ще програмираш своя собствен ум да следва това, което казваш. Това е невероятно силна книга. Не знам дали ще я намерите на вашия език. Аз лично не съм я търсил все още на български. Написана е 1986 година. Вижте дали може да я намерите. Ако не можете,
Потърсете каквото и да е на Шед Хелмстетър. Информация от него за тази книга, но ако можете да я намерите, особено на вашия език, купете си я. Вземете я. Ще ви помогне. Научете се да говорите по-добре и по-конструктивно на себе си. И препрограмирайте вашия ум. Това е книгата за тази седмица и ще се видим утре.